Това видео аз и моят приятел Алекс правим едно фитнес предизвикателство. Правилата са много прости. Правим 6 упражнения, като ще правим по едно за всяка мускулна група. Именно това са гърди, гръб, рамо, бицепс, трицепс и крака. Преди да започнем да правим упражнение, един от нас слага на другия килограми, с които ще прави упражнението, като той трябва да познае каква е тежестта, без обаче да гледа килограмите. Който е по-близо до килограмите си, получава точка. Накрая, който има повече точки, печели, а загубилия той ще трябва да направи предизвикателство, което победителя ще му избере. Само аз взех двойките, така загрявам, че... Аз ще прегрея още малко. Аз се уморих. Иначе много секси оператор имаш. Искаш ти му платиш за колата. За колко го не е? Кама, ноли, цака, тия, раз, два, три. Кама, ноли, цака, тия, раз, два, три. Много е набавено. Кама, ноли, цака, тия, раз, два, три. Аз почвам да. Да, аз ще му избирам килограмите, той в момента не вижда, снимай го, че не вижда да е легит. Ще вземем една връзка за очите. Първо ще ти ги дам едно За плано. спане. Добре, аз няма да ги Надясно. Така. Баси майка. Аз ще заякна от това мая. Така. Той нищо не вижда. Малко са затворени. Това са еднакви, нали бе? Ми май да. Добре, това не е много. Ма не е малко. Чай да ви... не са еднакви, ама нищо, давай. Ти шак ли си правиш? Давай. Добре, значи са примерно... Добре. Значи дясната е по-малко. Не знам, че ще кажеш. Чакай. Ще ги взимаш ли? Не, сега мисля в момента и ти казвам. Добре. Значи дясната е 22. Добре. Другата е 27,5. Това ли е последният ти отговор? Да. Не познах. Добре, чакай сега, трябва да видим как не са Смисъл, еднакви. еднакви са, добре, аз ще подскажа, че са еднакви. Добре, ти трябва да ми кажеш, че са еднакви. Добре, значи казвам, че са 27,5. Добре. Отвори си очите. Мене ли с толкова? Тя ще ме пребе много жестоко. Чай сега да видим какво да му изберем на момчето. Аз му дадах лесни. А колко повторения правим? Колкото искаш. Да поусетиш килограмите. Това е голямо. Тя така каза. Еба си майка! Не ми го как се затворни чумчето. Сериозно тренираш. Човек, това е лекичко, бе. Чакай. Въобще направи други упражнения. Това после. Добре, да казвам ли колко са? Да, предположи. Това са 22,5, бе. 22,5. Това рече последния отговор. Да. Отваряй очите. Те са лекичко. Те са много лекички, да. 1-0. Сега продължаваме с гръбче. Днеска е много хубава тренировката за мен. Изключително много ми Днеска е харесва. чудесен да ги казваме в паундове. И после ще ги преравним. Да, че служи ми килограми. Добре, сега. Да почвам? Почвай. Ой. Ще удара микрофона, нали? Пускай по-надолу. Ще удара микрофона така. Гледай да ни го удариш. Ще кажа 75 паунда. 75 паунда. 75. Добре, отваряй си очите. То се познава, верно. Точно толкова се. Точка за мен! Самба, Да? ще слагаме ли килограми или ще се пишем с момичета? Аз пиша. Не си пише с момичета. Чакай, затварям с очите. То мами, бе, ама ари. Ма то така не мога. Добре, давай, слагай така. I don't know, спирам. Виж колко му сложих, после да ни каже, че не е много. Айде, можеш да почваш или да ти го подам. Ох, чак сега. Леко, ходом. Леко, ходом. Баси майка, това е много лекичко.
Ела му снимай очите да видят хората, че ни гледа. Аз ли да те уча? Добре, това е... Колко да яде, ба? Колко казваш? Чакай. Напре поне 10, бе. За видеото? Аз ще сложи един същи кадър 10 пъти просто. Е, така ще се справи само. Нормален. Маля, брат. Не знам, в паундове ли да го... Добре, примерно... Аре, 105 паунда, айде. Бра. Това ли ти е последния отговор? Да. Ама отвори си очите. Води ма! Води ма, куче. 2 на 1. 2 на 1. Сега ще правим тук рамо. Почваме... Кой почва, аз ли? Ти този път, защото аз почнах. Добре, чай видим тук дали са в паундове. Има Ето тук лед са в вътре. килограми. Добре. Ето тук са в килограми, най-накрая в килограми, разбирате ли? Пак. Мърча. Надолу, надолу. Чакай само да тествам, натисни бутон. Добре, така е добре, ма. Не, може още малко. Чакай, аз трябва само килограми, забравих си. Добро утро, събудихме. Забравих си рода. Кафенце, баничко. Аз ще искам едно кафенце с сестра ти после. Баси майката. Аз това дори на тази машина не знам. Нали рамото ти е любимо, давай. Не, просто ми е най-здраво пише. Само рамото ти е най-здраво. Само работа ти е най-здраво. Мисля, за видеото трябваше да си обръснеш малко това, бе. Трябваше. Това горе-долу колкото правя аз по принципа, ама аз не знам колко правя. Мале, нямам никаква идея между другото. Тук ще е много тежко тото. Аре бе, то направим 15 броя, да направим бе. Ми залагам на 62 кг, примерно. Даже не знам дали има толкова тук. 62 кг. Това ли казваш? Да. Сигурен ли? Ами да, 62 казвам. Добре, мой шофьор. Колко е? 64 ли бе? Добре, това е много добре, много близко съм. 2 кг. То прибързо горе, деца, ти казвам. Сега съм аз наред. Ти здраво момче ли си? Много. От тега как ме гледаш? Айде, давай да видим колко здраво момче си. Чакай малко. Аз съм правил с толкова. Правил си с толкова? Да. Аз не съм те виждал на тази машина да правиш някога. Опа. Опа! Не се отваря очи. Не видях килограми. Гледа напред. Добре. Чакай още малко. Напри още една-две, няма да заякнеш от това. Това е 50. Колко казваш? 50 кг. 50 кг. Това ли ти е в финала? Да. Отваря. Далече от истината. Точка за него. 3 на 1, работа ни отида добре. Аз ще се излагам пак, бе, ама... Да, сам бах колко е ти слуя, бе, затова и си очите, действай. Затворил съм си. Добре, сега. Трябва да ги целиш хубаво вече, че работа е сериозна. Що бе? Те през колко са, бе? Че е 3 на 1, не знам през колко са. Така. Аз Давайте ще за загубя. ръцете. Така, дай още. Е тук. Това е тежко. Тежи ли? Това не мога да предположа колко е, бе. То след вече всичко ще му тежи, ама... Това мога да е леко, бе. Това е 57. Това ли ти е финал? Да. 57, добре, отваряй. Колко направих? Няма значение. 59. На 2 2 броя за героя. Той е добре го оцеля. Ако взема точка, пак съм Ще е надолу. 3 на 2. Пак Пак няма си назад с материала. Ама сега ще го оцеля директно. Опа. Не мен да оцеля. Това сигурно ще е чува много гадно. Пухчето няма да е. Сега Какво момчето стори ми ли с сега? затворени очи. Снимай го, че... Айде бе, Филипс! Гледа. Давай. Ало, това не е много тежко. Това не е много тежко. Така. Дай, направих 7. Но не е много леко. Това сигурно е близко до твоите. Възможно е. Айде, колко казваш? Казвам... Колко казвам? Чакай само. Кой пипна? Казвам... 52. Това ми е финалът. Това ли ти е последния отговор? Че ще падне микрофона.
Не знам къде се намирам. Това ли ти е последно? Да, 52. Добре, отвори си очите. Равни. Равни сме, значи всеки и двамата взиме точка. И двама да вземем точка, но аз съм назад пак. Колко сме? 4 на 2? На 2. Дай една цигара. Дай да пинем малко монстър, аз съм Задъхах се, бе. Слушай ма сега. Колега, стига говори, айде на здраве. На здраве. Да бе, 4 на 200 точки. Сега продължаваме с френско, колега, прави показно. Добре. Цак. То това май е по-надолу. Чакай. Така. Може и да не е така. И познаваме колко са дъмбелчета. Да, Отварям си очите. с двата ли бе? А? Два дъмбела ти там. Да, с 2 дъмбела. Лошо? А, добре. Харесва ли си някакви? Аз съм си харесал вече една, ама не съм я виждал от ноември. Чакай, къде е? О, добре. Това мога познава колко и без да го дигам. Айде. Добре. Няма една приятелка, да. То май няма и една първокласничка. Чакай, че... Але това за трицепс е много трудно, бе. Само да ни вземе Оле, някаква майко. контузия. Да ни изпука нещо. То дали ще се фани на микрофона, ако изпука. Това е много трудно, бе. Май му дадах по-тежко, отколкото мога да полеце. Майко ми. Това не са тежки килограми, обаче. Престарах се малко. Добре, сега толкова. Значи това е 12,5. Това ли е казваш? Да, това е Това ли? финал. Отваряме? 15. Добре, близко съм. Мале, с 15 никой не съм го правил това работа. Престарах се. Ще изпука нещо иначе. Иначе почнем да дадеш ли инстаграма на оператора, че е много сексичен? Затворени ли си очите? Не. Чакай сега да ти харесаме дъмбелчики. Моето момче си много силен по принцип. Айде ме ти отиди. Ма спокойно да е. Спокойно. Какво се притесняваш? Дай ми розовите елтетан. Чадърче, кафенце. Това е много хубаво. Чудесно е. Правилно ли го правя, бе? Правиш го, да. Бил. Държиш с пънти ръцете и путаш. Не е като да лежиш в студопол, нали? Се тренира. А колко са, бе? Чакай, какво правим, защо ги въртиш? Няма да е много. Чакаме предположения. Мога ли да пипам цифрите? Да пипаш? Не. Само усещаш. Той ще каже сядка. 10. Парите. Тваре. Ами не ги пускай. Равно. Пак сме равни. Обаче сега е 5 на 3. Тя ще каже 7,5. Така че работата май. Оператора, я съм ушния тук да стигнеш колко слага вече. Мисля, ти си знаеш всъщност, няма да се бутам в работа. Ти си на заплата тук. Тоест даже аз не знам колко ще му слага, той не се вижда с килограмите. Сега трябва ли се затварям Толкова ще му слагам. Я снимай гърба на момчето, виж. Аз не ги помна. Айде, сядай. Леко, ходам. Аз килограмите тук не ги помня, бе. Еми няма нищо, колкото усетиш. Вече по-зле няма как да стане. Мога ли да опипам? Стига сега си пипал, това не е тук студентка. Личи си, че не прави това упражнение от 5 месеца. Не мога вече. Половинки. Браво, направи 2 серии. Добре, предавам се. Предавам. Колко имаш? 64. 64. Да, има нещо такова. Добре, отваря. Бе, отваря. Не знам дали ще видиш, ама е 71. Аз така не съм забил. Това е 7 разлика. Сори, се съм аз наред. Абе, кой ще го жаля, бе? Айде. Това ще ме служил 100 кила, не мога ги бутна и... Затвори ли ги? Да. Айде, бавно. Чакай да се намеся. Дай ръчичка. Ходам. Леко ще ме набие една леко. Да. Държа много за ръката, че... Леко не бъде бил. Така. О, трябва ще малко назад да го дръпне мая. Да ме буташ. То така се мога година, знаеш. Чай сега да видим. Оле, майко. Не, това не е много. Аз забравя колко му сложих. Това е горе-долу колкото правя аз. Аз ще това упражнение с дълъг панталон, не помня да съм го правил през живота ми. Сетих се толкова. Майкото. Уморих се, бе. Оператора къде е, бе? Операторът се тръгна. Оператор, че? Добре. Аз горе-долу имам предположение вече колко мога да. Така, чакай само аз да видя, че забравя колко.
Колко казваш? Добре, казвам 84. Сигурен ли си? Да, това ми е финалното. Спирай видеото. Толкова ще. Точно толкова. Еба си майката. Загубих аз още от предната серия. Загубих. 6 на 3. Аз нямам загубено. Браво, добра игра. Сега ще видиш какво става. Сега ще се излагаме. В момента, след малко съм на изпит по музика от 10 години пея. Може ли само да ме чуеш как пея, да се подготвя, защото малко ми е притеснено. Алекс, приятно ми е. Да. Меди ми е любимия, може ли нещо на Меди да ти изпълня? Здрасти, сети ли се кой се обажда? Съжалявам, ако ти досаждам. Имам нужда просто да ти кажа, още те обичам. Горе-долу как е оценка? Мисля, че добре. 1 до 10, примерно. 1 до 10, да кажа 8, примерно. Добре, благодаря.